Здравейте с интервюто в новините. Намираме се във Видин. Ще говорим за хората и за проблемите на града. Сега. Да не разваляме традицията ни и тази вечер. Двама репортери като начало. Биляна Борисова е нашият кореспондент, който следи всичко в областта и в областният град Видин. Нели Тодорова, която изкупи всички магазини в София и след няколко дни можем да направим бакалия с нея в София. Затова обаче след малко. От години следиш всичко, което се случва в областта и в областният град Видин. Северозапада как се движи според теб? Остава на едно място, връща се назад или върви напред? Наблюденията ти като репортер. Добър вечер и честит празник. Честит празник на всички в града. Искам и се да ти кажа, че върви напред целия Северозапад. За съжаление обаче има едни основни проблеми, с които се сблъскваме всеки ден. А именно? Обезлюдяването. Да. Ако се разходим извън центъра на Видин и отидем към кварталите, няма да видим толкова светещи лампи в блоковете. Там е пълен мрак. Както и в селата. Виждали сме повече светещи улични лампи, отколкото къщи. И как го обясняваш? Хората напускат този регион. А младите, които завършват, също не се връщат. Чувам го вероятно за 10-ти път за последните 2 седмици. Това е в огромната част от България. Предлагат ли се решения? Чувала ли си от хората, които живеят тук и правиш интервюта с тях, говориш, снимаш репортажи? Къде виждат решението те? Като че ли, Ники, вече хората нямат кураж, нямат решения и нямат надежда. Особено възрастните хора, по-възрастните, които са останали. За съжаление и тяхните деца ги няма. В селата няма кой хляб да им занесе. А по-младите като че ли вече са се обезверили. Аз бих добавил и към това и инфраструктурата. Трудна работа е човек да стигне до Видин. Пътувахме днес с Нели. Имаше възможност да говори с хората и да направи своя репортаж, както и нашият любим пазар. Какво показва репортажът ти сега? Шегувахме се с тебе, Ники, само преди секунда, че статистиката има малка и голяма кошница, в която измерва цените и как се движат. Ние си имаме вече кошницата на нова. Обиколихме почти цяла България. Парадоксално, нашите стоки, тези 5 продукта, които купуваме из цяла България, струват почти еднакво в Варна и тук. Разликата е 30-40 стотинки. Само, че заплатата във Варна е 500 лева средната, по-висока, отколкото средната заплата. Много тук. Голяма разлика е това. Много голяма разлика. Хората казват, че днес имаме късмет да видим толкова много хора по улиците, защото е празник. По улиците хората се виждали, когато се плащат пенсиите. В общи линии така изглеждат нещата. Нека видим и репортажа. Населението в община Видин наброява малко над 46 000 души. За 10 години намалява с 15 000. По данни на националната статистика, това е района с най-ниските доходи в България. Средната заплата е 1256 лева. Че наближаваме Видин, става ясно от все по-тесните пътища и многото тирове. Цените в града, поне на основните хранителни стоки, са като във Варна, въпреки че средната заплата тук е с 500 лева по-ниска, отколкото в морския град. В областта са най-ниските доходи в страната, кошницата на нова. Сирене, кисело мляко, прясно мляко, хляб, яйца. Излиза 22 лева и 46 стотинки. Днес Видин е изпълнен с хора, защото е празника на града. Ани Петкова работи като личен асистент, но прави и бижута. Казва, че когато не е празник, тук е пусто и хората трудно свързват двата края. Трудно се живее. Града се оживява, когато се получават хората пенсиите. Не излизат. Не могат да си го позволят. И днеска, понеже ни е празник на града, ми е особено приятно да видя млади хора. Просто не се виждат млади хора. Видин държи лошата класация за най-ниските доходи в България. Какво трябва да се промени, за да не е така? Да има някакво производство, за да се впрегне работна ръка. Да могат да работят хората. Няма къде да работят. Няма къде да работят или пък и хората свикнаха, че май не им се и толкова работи. Много и този момент, да.
такова обесърчаване и свикват по този начин и явно и не търсят. Решават, че така може апатично живеят. Освен ниските заплати и лошите пътища, видинчани казват, че в района вече има и все по-малко лекари. Валентина Вълчева е следващият ни гост. Тя е литератор, библиотекар, изчезваща професия навсякъде в България. Изчезват ли обаче хората във Видин? Един библиотекар има ли на кого да даде книги? Здравейте, добър вечер първо. Не, в интерес на истината нашата статистика малко се разминава с официалната. В последните години има минимално, но все пак го има, увеличаване на броя на новозаписаните читатели. Това е най-добрата новина, която чувам тази вечер. Да. Ние обичаме да си я споделяме тази новина, защото всъщност дава някаква надежда за града, надявам се. Дава надежда и за нас, че четящите хора се завръщат по библиотеките. Работихме здраво да ги направим много атрактивни, нови, модерни, уютни, да им придадем нова визия. Млади ли хора се завръщат при вас или всякакви хора идват да четат? Предимно млади, да. Ученици, които ни откриват тепърва и са изненадани, че библиотеката не е прашния склад за книги. Студенти, които имат нужда от помощ, защото тук в града се отвори филиал на един университет и те имат нужда от литература. Имат нужда от помощ и да, възрастните читатели, които имат култура на четене и традиции. Добре, няма град в България, който да не е подобрил начина на живот през последните десетилетия, откакто сме в Европейския съюз, така и с Видин. Да. И все пак, това достатъчно ли? Какво да се направи, за да могат вашите читатели да останат същите или много повече, и то особено млади хора? Защото съгласна сте и вие, че хората напускат. Хората напускат и статистиката официалната е ужасяваща. Mm-hmm. За последните 20 години повече от 50% са напуснали Видин. Официално. Това е. Така е. Ражданията са минимални в нашата болница. Дори продължение на почти година акушеро-гинекологичното отделение беше затворено поради липса на кадри. В болницата проблемите са всеизвестни. Да, нашата поне. Като че ли нещата не могат да бъдат по-зле? Надявам се, че не могат, но също така се надявам и да не ни изненада принципа, винаги може по-зле. Така е. Във Видин проблемите са основно два всъщност. Да? Обезлюдяването, което се спомена, и ниският стандарт на живот. Още по-големия проблем всъщност е, че тези два проблема взаимно се осложняват. Първия осложнява втория, първия се влиза в една спирала, от която няма излизане вече 30 години. В това отношение нито една управа не е невинна, нито една управа не може да каже, аз направих всичко възможно. Включително и ние хората сме в тези, които носят вина. Всеки носи вина за тази страна. Ами да, защото ето пак ще се върна на болницата. Броя на ражданията в болницата минимален не защото не се раждат деца по принцип във Видин, а защото видинските деца се раждат в други градове, предимно в София. Да. Хората тук вярват, че в София получават по-добро обслужване. Защо? Вече е отделна тема на разговор. Едно решение. Какво да се подобри от тук на сетне? Да завършим по някакъв малко по-оптимистичен начин. Малко по. На първо време стандарта на живот на хората, ако е възможно да бъде подобрен, вярвам, че много хора ще се върнат в града. В последните 3-4 години, например, доста от моите познати, които заминаха по чужбина, започват да се връщат с децата си. Те вярват, че тук могат да намерят все пак някакво стабилно бъдеще и корените си ги влекат. Много благодаря. Така да завършим. Все пак, значи надежда има. Така завършваме във Видин. Още веднъж честит Димитров ден на всички. Утре ще бъдем в София. Лека вечер. В интернет новините са на Нова точка.